Първата дама беше забелязана в публиката на престижния форум в класическа черна рокля с ръкави от тюл. Тя бе придружена от приятелки, с които обсъждаха последните модни тенденции, сред които бе и есенно-зимната капсулна колекция на дизайнера Ина Аса. Каква е цветовата гама на тази колекция? Карамелен кашмир в комбинация с тъмно-синьо, светло-сиво, съвсем малки нюанси на бледо-розово и любимата ми комбинация, естествено черно с тъмно-синьо. Брошките са специално за колекцията, както и ръкавелите, които също са изработени за този смокинг, който видяхте на финала върху Йоанна Драгнева. Те са с формата на купче, препратка към логото на Кредо. Един нов прочит. След успешното сътрудничество между Канал 3 и модна къща Кредо, която избра водещите Кристиана Стефанова и Яна Чинкова за лица на пролетно-лятната си колекция, този път в ролята на модел се превъплати певицата Йоанна Драгнева. Аз лично много се вълнувах, защото наистина това е съвсем нова амплуа за мен. Определено това е моят стил. Елегантни туалети, които са подходящи и за ежедневието, и за работа, въобще за всякакви случаи, така че аз съм голям фен на марката наистина. Седмицата на модата в София приключва днес с ревюта на световни марки за сезон есен-зима 2017-2018 година.